важно е процедурата да бъде изрядна. В това число човека, който се защитава, в случая господин Гешев, да има правото да го направи. Не мисля, че шиканирания на процеса от какъвто и да е характер ще повлияят на скоростта на взимане на решение. Това, че господин Гешев се обърнал с тълкователно питане към Конституционния съд, не мисля, че спира производството, което тече. Производствата, всъщност, които текат срещу него. С тези думи министърът на правосъдието Крум Зарков коментира стартиралата процедура в ВСС за предсрочно прекратяване на мандата на главния прокурор. А вчера, изненадващо в парламента, депутатите приеха на второ четене изваждането на Националната следствена служба от прокуратурата. В студиото сега е конституционният съдия и бивш министър на правосъдието Янаки Стоилов. Здравейте! Здравейте! Да започнем наистина с това неочаквано решение. Можем ли да го разглеждаме като част от опита да се тушира войната в съдебната система? Изненада ли ви това предложение, между другото, на Възраждане, което първоначално беше отхвърлено, но вчера беше прието радушно от пленарната зала и вече е факт? Нека да разделя вашия въпрос на две. Единия, това е принципният въпрос. Каква е ролята на следствието и къде то да се намира в структурата на съдебната власт? Втората част, актуалната, е защо тези промени се приемат в настоящия момент. Конституцията е оставила отворен въпроса за следствието. Тя е посветила само една разпоредба и това, което решава, е, че следствието е част от съдебната власт. Но законодателят е този, който може да реши какви да бъдат по-конкретно правомощията на следователите и какви да бъдат техните контакти, взаимодействия, както с съда, така и с прокуратурата. Вие се спомняте, че преди години при една друга партия следствието по същество почти беше ликвидирано, тъй като то е предвидено в Конституцията, нямаше как да бъде закрито. 98 или 99-та година беше. И видяхме поражението от този процес. Да съществува структура и хора, които обаче не изпълняват почти никаква реална дейност. И на второ място демотивация и сваляне на качеството на хората, защото тези, които но са сега, търсили защо перспектива. Защо се прави сега? Какво е вашето обяснение? Ние трябва да видим дали това, което се прави сега, няма да наподоби нещо, което се е правило преди. Ние някак винаги започваме като чели от начало, а винаги се връщаме там, където сме били. И поради тази причина казвам, че имаше нужда да се мисли за следствието, каква роля да играе. След като той е в магистратурата, давам само един пример. Тези хора можеха, например, да бъдат ангажирани с контрол върху мерките, принудителните мерки в досъдебното производство, т.е. да изпълняват една квази съдебна функция, ако те наистина са независими и не са под ръководството на прокуратурата. Втория въпрос, който продължава да бъде актуален, е как ние постоянно възлагаме една и съща функция, но статуса на лицата, които осъществяват, е различен. Следователите са магистрати, т.е. те са независими, но разследващите полицаи, продължавайки да бъдат в структурата на МВР, могат да получават всякакви разпореждания от преките си ръководители, а те всъщност трябва да провеждат също независимо разследване. И вместо да се поставят всички тези въпроси и да се обсъждат и да се търси решение, изведнъж се стига до сега едно прибързано при всички случаи решение. Вероятно ще се наложат и някакви последващи поправки. Ама пак да ви питам, това според вас ще тушира ли напрежението в съдебната власт? То не е направено за да тушира. Според мен това е част от започналото противопоставяне между ръководството на прокуратурата и ръководството на следствието. И за да продължи независимо сблъсъка между тези институции, тъй като тези, които имаха възможност до някъде да моделират или поне да влияят на процесите, сега са се разделили в тези, които очакват да бъдат на едната или на другата страна. Затова аз видях, че и групирането на подкрепата изглежда е по този признак. И едни ще бъдат съюзите за изваждането на следствието от ръководството на прокуратурата, друг ще е съюза за поредните чутовни конституционни промени. Ще си поговорим за конституционните промени. Всички, обаче всички тези неща трябва да се наблюдават, защото ако се върви последователно от дадени партии, поне за период от месеци или няколко години, за да се постигне някаква цел, не може при всеки един въпрос, който засяга въпросите на съдебната система, да се оформят такива конюнктурни решения. Можем ли да търсим причината за тази промяна в едно от правомощията на следователите, които разследват престъпления, извършени от магистрати, или лица с имунитет?
Темата за имунитетите също е актуална. Тя се именно поставя във връзка и с предприятите инициативи от главния прокурор по отношение на депутати в Народното събрание. Разбира се, те самите трябва да отговорят на тези искания. Самите депутати имат възможност, знаете, според уредбата да преценяват. Да уточним, става въпрос за лидера на ГЕРБ Бойко Борисов. Да. Но аз се сещам и за други паралели, пак от началото на 90-те години, защото и тогава се искаха много имунитети, когато едни дойдоха с малко, но за винаги на власт и започнаха тези имунитети, нали, срещу тогава водещите представители на БСП. Само че в какво беше според мен разликата между парламентите тогава и сега? Тогава в парламентите имаше много повече водещи политици, които се водиха от идеи, не от далавери. И аз съм свидетел, нали, когато се искаше имунитета на Александър Лилов и една партия, която винаги играе посредническа роля, тогава каза, ние ще направим една комисия и нека там да разглеждаме тези въпроси. Само че тогава Лилов, това беше неофициално, нали, предложение, той каза, аз съм политик и не мога да ставам на никой заложник. Така че внесете въпроса, ако смятате, че аз съм виновен или не, изразете позицията, гласувайте, но аз в никаква комисия няма да участвам, за да, да бъда държан по този начин. Виждате ли и вие, така както си го обясняват от ГЕРБ, че искането за свалянето на имунитета на Бойко Борисов е за да се създаде пречка пред постигането на съгласие, създаване на редовен кабинет. Бихте ли били склонен да се съгласите с едно подобно мнение? И още нещо. Сега дори да се разсъждава по този въпрос, той вече е в минало време. Така или иначе, вече този проектокабинет е на дневен ред, така че имало ли или нямало такава цел. Виждаме, че, как да кажа, в очертаващата се коалиция на оцеляването, защото тя някак стана необходима и за двете коалиции, които сега трябва да формират правителството, и като поред обстоятелства, някои от които те самите до известна степен се създадаха, нали, това породи наистина редица напрежения, извади на показ реалните мотиви за употребата на властта. И виждаме сега, че тогава ние нещо сме друго ще на прага, на прага на създаването, би го нарекал, на едно политико-експертно коалиционно правителство между двете водещи формации, като едната трябваше да измести другата, но всъщност се оказа, че тя е необходима, за да продължи съществуването и на двете. Ще си поговорим за това съгласие, разбира се, но ще ви дам друга перспектива тогава за искане имунитет на Бойко Борисов. Някои от тях казват, е добре де, защо след като този случай е известен от няколко години, сега се форсира, сега се започват разпитите на свидетели, сега се иска този имунитет. При положение, ето и самия лидер на ГЕРБ каза, аз 2 години бях без имунитет, сега що ми го искат сега? Въпросът е резонен и той даже според мен може да се зададе защо след като тези въпроси стоят от 3-4 години трябваше да измине толкова време преди обществото и депутатите и засегнатите лица да получат отговора сега. Освен това, по някои от тези въпроси бяха провеждани доста обстойни журналистически разследвания, имаше данни. Така че това при всички случаи. Какво е вашето обяснение обаче за това? Ама не, то моето обяснение е, че прокуратурата не действа винаги обективно с оглед на фактите, с които разполага, а тя също се влияе от развитието на процесите. И тук, според мен, въпросът не е защо сега, а защо изминаха толкова години преди да се отговори по официален начин на тези въпроси. Това е истинският въпрос. Така, добре. Сега да се върнем малко към преговорите, на които бяхме свидетели вчера, тъй като се разшири мнозинството и то вече придоби конституционна форма. Трите формации, Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ, СДС и Движението за права и свободи, като че ли са на път да постигнат съгласие за промяна в конституцията. Вие, като сте изследвали евентуално проектите за конституционни промени, които предлагат всяка една от формациите, апропо, къде виждате коя... Трябва ли първо да се промени, хайде генерално да задам въпроса, трябва ли да се промени глава съдебна власт в конституцията и в каква посока? Може би въпросът ви трябва да бъде, трябва ли за пети път да променяме нещата, както сме ги променяли 4 пъти? Защото аз виждам, че това наближава да се случи. Защото никой от тези инициатори
първо не заявява много ясно резултатите, които ще бъдат постигнати с поредната промяна. Втори път не се наемат да направят анализ от промените, които бяха направени, защото последните през 2015 година бяха направени от същите формации, нали, ГЕРБ, ДПС и разбира се, нали, Демократична България със сегашното име, като към това вече се получава и поддържащата роля на новата партия Продължаваме промяната. Но тя ще бъде с такава именно спомагателна роля в този процес. И това заклинание, нали, аз няма как да не изпитвам притеснение, защото първият въпрос е дали промените, които се заявяват, се правят с ясни цели и чисти намерения. Или пък отново тези, които моделираха част от процесите в съдебната власт през изтеклите години след тези промени, не целят отново да получат водещата роля, а не за да подобрят съдебната разбрах. Система в България. Според вас. И това, и това забележете, ви искам трябва да ми стигне времето за всички въпроси за това. Времето не е само да стигне, а да се оползотвори. Да, може ли едни хора, които са наричали своите конституционни партньори до преди ден-два фашисти, сега да им предлагат най-същественото действие по отношение на основния закон? Е, добре, вие мислите ли, че тук може да има някакво единомислие, някакво ценностно сближаване, някаква последователна цел, или отново трябва да се моделира съдебната власт, обявявайки необходимостта от нейната независимост, от одобряване на нейното качество, отново за да се държат ключовите позиции в нея, след като ние видяхме рухването на финансови институции, натрупването на множество проблеми с съдебната власт и винаги някак опираме до обяснението в Конституция. Разбрах какво имате предвид. Обаче, сега много бързо ми отговорете. Смятате ли, че Висшия съдебен съвет с промени евентуално в бъдеще в Конституцията трябва да се раздели на съвет, в който участват само съдии и прокурорски съвет? Трябва ли да се премахне Няма да навлизам в хипотетични разсъждения по промените. Аз поставям въпросът дали промени, които биха се предприели, могат да променят към по-добро състоянието на съдебната власт. Според нека вас да прокурорите видим, трябва да бъдат видим, магистрати. Хайде, така ще да ви видим. Задам въпрос. Тя Конституцията ги е определила като магистрати и това е въпрос, може ли текущото Народно събрание, което и да е то, да поставя такива въпроси. И знаете, че има вече идея и за Велико Народно събрание. Как се отнасяте към това? Еми, към кратко, това се обаче, моля. С още по-голямо притеснение, защото при това ниско доверие в днешната политическа система, при парламент, който е избран с 40% от хората, които са упражнили правото си на глас, има ли той легитимност, след като в България Великото народно събрание беше избрано с 90% от тогавашните 9 милиона население на България? Като министър на правосъдието внесохте искане за пресрочното прекратяване на мандата на главния прокурор. Сега стартира такава процедура и в ВСС, в настоящия състав на ВСС. Смятате ли, че тази процедура как ще завърши според вас, гледайки и внесените искания от членовете на прокурорската колегия? И как ще се отрази всичко това на правосъдие? Аз продължавам да смятам, че това искане, което бях отправил от 21-а година, съдържаше много повече и по-сериозни обстоятелства, защото доколкото съм запознат, сега има две искания с две отделни основания. Няма да ги коментираме, сигурно това вече е ставало многократно. Предстои най-вероятно в началото на следващата седмица Висшия съдебен съвет да се произнесе по допустимостта и на второто искане, да се реши дали те ще се движат отделно или ще бъдат обединени и трябва да се премине към фазата по същество, в която вече да се представят резултатите от направените искания, защото знаете, че имаше допуснати много искания, които членовете на Висшия съдебен съвет поставиха в първата дискусия и последователно да се отговаря на тези въпроси. От следващата седмица влизат в сила и новите правила с мнозинството, което може да прекрати мандата предсрочно на главния прокурор. Сега, с оглед, че сте конституционен съдия, възможно е да при вас да дойде това дело и да се произнасете, но все пак да ви не попитам... Не само при мене, така или иначе, ако то всички, дойде, разбира се. Няма значение и затова... Няма как да не ви задам въпроса. Не, но и няма как да влезем в дискусията точно по този въпрос. Намирате ли нещо притеснително в проекта? Не, сега как може да ме питате по един въпрос, за който беше няколкократно заявявано, че той може да стане предмет на конституционно дело, още преди този въпрос да бъде поставен, няма да бъде коректно, нали?
тъй като аз нямам предубеждение и не искам да се формира някакво очакване в едната или в другата посока. Тогава така да ви задам въпроса. Да кажем, че Висшия съдебен съвет освободи главния прокурор с 13 гласа. Конституционният съд е образувал вече дело по допустимост. След това обявява евентуално закона за противоконституционен. Ема, вие отивате още по-напред. Но... Да, искам да разбера и питате какво, сега, какво може да се случи. Да, ако ето това е се развие до своя край една процедура и съответният орган, който е компетентен да взема решението, е взел, а Конституционният съд се произнесе по друг начин от гледна точка на действието на закона. Така че вие нали ме препращате, нали, с още няколко месеца по-напред спирали, в един конституционен спирали кадр. Процедурата пред, пред Конституционния съд, изпълнението на закона, който е с намаляващо мнозинство? Аз ще ви кажа, че частично отговори по тези въпроси се съдържат в административно-процесуалния кодекс, но това вече засяга преценката дали закона е относим към една процедура, така че в този случай може да се разсъждава по този въпрос. Имате ли мнение дали с парламентарен акт може да се отменя избор на професионална квота? Ами, само ще ви върна към историята и да кажа, че неколкократно Висшия съдебен съвет е разпускан, включително и след конституционни или законови промени. Но в случая сме в ситуацията на изтекал мандат на членовете на Висшия съдебен съвет. Тоест има и нещо различно в този случай, но това също може да бъде предмет на последващо обсъждане, така че само отбелязвам в какво е спецификата на случая. Да, чудно ми е дали вече избраните от професионалната квота могат да формират някакъв състав на ВСС. И вие ми задавате един от въпросите, които вече е зададен в съда, но може би да генерализираме въпросите около сегашната ситуация с това да приключим, това да тъй приключим, като да. Ако правите да опите по различни начини, да разискваме първо вашето студио, съществуващи или потенциални конституционни дела. Очертава се, изглежда, избора на това правителство, какво и друго можеше особено да се очаква, нали, при тази конфигурация на парламента и при тази ситуация. Но, нали, поне ако трябва да се отправи така някакъв апел към българските граждани с оглед на управлението, защото едни ще приемат, други ще отхвърлят това управление, да бъдат много внимателни за неговата дейност. Разбира се, той има да решава важни задачи с приемането на бюджет, с закони, които вече са изброявани, свързани с плана за възстановяване и устойчивост. Но това правителство поне не би трябвало да се допусне да нанесе някакви щети, които след това не биха могли да се поправят. И това се отнася както за вътрешната, така и за външната политика. Във вътрешната да не се допусне разбиването, примерно, на тези основополагащи държавни структури в енергетиката и в други сектори, от които зависи до голяма степен бъдещето на страната и икономически, и социално, и от гледна точка на сигурността. Благодаря. Това беше конституционният съдия Янаки Стоилов, който в дългата си кариера беше и министър на правосъдието. Ние продължаваме нататък. Гледате Офанзива с Любо